да не гледат полицаите, които са ни гонили. Ма надали, това беше преди 30 години, хора. Аз съм на 44, ще стана сега след 10-15 дена. Така че надали. После имаше друг случай, в който аз по Бански, ама чисто по Бански, на мотора, без каска, луда глава. Една 250-ца Honda NSR. Първата Honda с 2 фара. Така. След това Ямаха видях от тях. Май. Не съм сигурна, но все тая. И с тая Honda отивам аз към Панчарево. И пак така, обаче трябваше да спра. И какво мислите? Написаха ми акт, обаче аз бях на 15-16 или бях на колко бях, не помня. И той отпадна. Нищо не отнесох. Айде, не правете така никога. Просто винаги следвайте правилата, защото много мои приятели загинаха на моторите. Не го правете. Просто не ме слушайте мене. Аз ви разказвам някакви диваци. Айде. Обичам ви. Чао.